Заради всички продължаваме с Mass Effect 2. Това е четвърти епизод. И не знам сега на къде трябва да ходим. Мисля, че от тук дойдохме. Да, може би не е трябвало тук да идваме изобщо. Един... как да го кажа? Един потребител или да я знам, каза, че не обяснявам в клиповете, не обяснявам изобщо и че повечето от вас не знаят английски и затова ще се старая да да обяснявам колко възможно най-много. Воу, това са някакви други галактики. Да обяснявам възможно най-много, колкото разбирам и аз и да. Всъщност аз не знам на къде трябва хора. Омега форплей. Добре, на къде трябва хора? Може би тук. Да, но как да изляза от това сега? Да. Как се излиза всъщност?
Продължаваме. Извинявам се, запазвате, но програмата ми спря. Защото са минали 10 минути вече. Мога ли си взема едно такова? Си тъпото. Май ще трябва пак да хода да говоря с нея. Ария. Аз така не разбрах какво трябва да правя. Трябва да спитам някой, но кой точно. Той ли трябва да говоря? Всъщност някакси не мога ли да взема едно такова. В смисъл, това не знам какво е такова ли е, какво е, да я знам. Там ми показва нещо. Да, то аз тук идвах предишния път, но не знам, ще опитам пак да разпитам, така да кажа. Тая жена ли е там, какво е? Извънземно. Женско извънземно. Да, то беше надолу, трябваше да ходя. Afterlife. След живота, нещо такова. Нещо такова се превежда. Добре. Тук не мога да хода. Аз мисля да приключвам този клип, аз ще видя в нета какво трябва да правя на тази мисия. Надявам се да не сте разочаровани. Той я пита какво знаеш за Омега.